При мен е Рая Алекова, която беше част от събитието на Inclusive Club и днес съм тук, за да я попитам няколко въпроса. Готова ли си? Да. Ти беше част от събитието. Кажи ми, какво впечатление ти направи? Какви хора бяха сред публиката? Хората бяха хора, които търсят възможност. По принцип, възможност за развитие. И аз смятам, че тук са попаднали на правилното място с точните хора и лидери, които можем да извървим заедно този път. Благодаря ти. Мислиш ли, че пътя към успеха е по-лесен с Inclusive Club? Определено да. Да. Това е място, на което може да се научим на лидерство, на умения, на това как да управляваме екипите си по правилния начин. Благодаря ти. И като последен въпрос, кое според теб е най-ценното качество, което един човек трябва да притежава, за да е част от клуба, което ще му помага да върви напред? По-скоро да бъдат смирени и да се учат. Да са обучаеми. Да, да са обучаеми. Много добър завършък на разговора. Благодаря ти.